Служебният премиер на няколко пъти тази седмица декларира амбицията на служебния кабинет България да подаде официална молба за влизане в така наречената чакалня на еврозоната. Страната ни отговаря на 3 от 4 критерия. Професор Герджиков даде да се разбере, че по този въпрос имат разминаване с президента Румен Радев. Той бил по-скептичен. Още в амбицията на правителството на НДСВ беше България да въведе еврото до 2010 година. От тогава въпросът периодично се повдига. Какви са плюсовете и минусите от въвеждането на еврото и оправдани ли са страховете, че европейската валута ще влоши стандарта ни на живот? Вижте репортерския поглед на Илина Бисарова. Еврозоната, наричана още клубът на богатите. Имаме ли място там? Оправдани ли са страховете ни, че цените на стоките ще скочат, ако започнем да се разплащаме с евро? Ще станем ли финансово по-стабилни, а банките ни още по-устойчиви, както твърдят политици и икономисти? Хипотезите са много, аргументите за и против също. Какви са фактите? Да започнем от там дали и с колко ще ни натежи еврото? Че ще натежи в джоба ни еврото е очевидно, но по-важното е да претеглим плюсовите и минусите от въвеждането му, казват експертите. Това решение не бива повече да се бави. Бихме могли да очакваме относително някакво малко намаление също на лихвите по кредити. По-лесен и по-атрактивен достъп за чужите инвестиции. Ако се присъединим към този етап, да се присъединим, т.е. да скочим в движение, в движещ се влак, което всеки може да си представи дали е лесно или не. Никой няма шанс следващите години, може би дори 4-5 години, въобще да влезе в еврозоната. Между плюсовете и минусите със сигурност се знае, че България е изпълнила всички финансови критерии. Дефицитът ни е до 3% от брутния вътрешен продукт, дългът не надвишава 60% и инфлацията също не превишава условието. България е задължена да стане част от еврозоната още с подписването на договор за присъединяване в Европейския съюз през 2007 година. В момента на картата на финансовия съюз има 19 държави. Преди да станем част от него обаче ни чака така наречената чакалня, където трябва да прекараме поне 2 години. В този междинен период страната ни трябва да се адаптира към европейската валута. Защо обаче кандидатстването ни се отлага вече 10 години? От финансовото министерство са лаконични. Работи се, има създаден координационен съвет. Има други критерии, които не са писани. Тази тиха дипломация има за цел да проучи какви са нагласите там за евентуално присъединяване на страната ни. Такива консултации са правени неколкократно. Темата за приемането на страната ни в еврозоната се повдига от почти всеки кабинет, дори още преди да станем част от Европейския съюз. Още през 2004 година финансовият министър Милен Велчев подписа споразумение с БНБ еврото да бъде въведено от 2009-2010 година. Сега премиерът Огнян Герджиков настоява да се задвижи процедурата по влизането ни в еврозоната. Тази моя амбиция не знам дали ще може да се осъществи. Има натоварени хора, които работят по този въпрос. Аз бих бил щастлив, ако успеем да го доведем до край, но към днешна дата не мога да гарантирам. Според анализатори обаче, заявката за чакалнята за еврозоната е прибързана. Няма как страна, която е в процедура по мониторинг на съдебната система, да бъде допусната до света и светих еврозоната. Също е свързано и с Шенген, няма как да ни пускат Шенген, а същите страни да гласуват за нас в еврозоната. Има нужда от още реформи, а в особено разклатената европейска политическа ситуация, критериите за еврозоната постоянно нарастват. Еврозоната вдига критериите и спира влизането на нови страни, защото се вижда, че страните, които влязат без да са се реформирали, вътре не се реформират. Нито Гърция, нито Италия. Това е противоречие. Ние искаме да влезем в еврозоната, за да станем богата страна, а те искат от нас първо да станем богата страна, и след това ще ни приемат. Основно притеснение от въвеждането на новата валута е дали едно левче днес няма да струва 1 евро след време. Според финансистите обаче валутният борд ни дава спокойствие, защото заради него всеки лев е защитен с евро, а натрупаният валутен резерв в размер на над 45 милиарда лева се управлява от БНБ. Ценовите отклонения са несъществени. Цените няма как да скочат. Знаете, коли, къщи се продават и днеска в евро. Трябва да има някакъв фантасмогоричен заговор на търговците, които да изнасилват клиентите си да купуват скъпо.
някакви флуктуации могат да се получат, пазара ще ги убие. Според икономисти обаче може да очакваме минимално повишаване на цените, до толкова доколкото търговците ще закръглят цените. Така, ако една стока струва 10 лева, вместо да се продава за точно 5,10 евро, продавачът ще го закръгли към 5,50 или 6 евро. В еврозоната бизнесът и банките припознават повече работни места, повече инвестиции, по-ниски лихви по кредити и по-голям контрол върху банките от страна на Европейската централна банка. Аргумента може да бъде да, ама сега еврото има трудности, еврозоната има трудности. Да, има трудности, но няма алтернатива, видима алтернатива, която да е нещо по-добро. Колко точно ще струва влизането ни в предверието на еврозоната, никой не се наема да каже. Нито пък колко време ще отнеме. Неизвестностите не са малко. И дори да се окаже, че сега ни е рано, въпрос на време е и на политически преговори да изравним везните.